Често, когато говорим за светото кръщение и казваме, че то е входната врата към благодатния живот на църквата, че без кръщението няма спасение, така както сам Христос ни казва, ние акцентираме върху самото таинство и това, което се случва с онзи, който приема светото кръщение. Но тази тема е достатъчно обсъждана, говорена, проповядвана и като че ли някакси в страни остава личността на онзи, който също участва в светото кръщение, а това е именно кръстника или кръстниците. Една древна традиция, онзи, който се кръщава, независимо дали е малко дете, дали е бебе, дали е възрастен човек, да има своя кръстник. И това е условие, без което кръщението не може да се случи в едни нормални условия и обстоятелства. И когато говорим за кръстника, много често хората тълкуват, че за да станеш кръстник в кръщението, това е велика чест. Да, вярно е. Говорят за това, че важното е кръстника да присъства на самото кръщение и да извърши всичко това, което църквата е определила като четене на символа на вярата, като отричането, като съчетаването. За някои ангажиментите на кръстника се свеждат той да купи нови дрехи на онзи, който се кръщава, или най-много да отидем до там, да му подари кръст или икона. Да, това са важни неща. Кръстника връчва кръстния знак, символ на християнската вяра. Той го слага върху врата на онзи, който приема тази вяра. Знак на това, че той вече тръгва по пътя на тази вяра. Но със сигурност за онзи, който става кръстник в кръщението, това не са всички отговорности. Даже цялата тази еуфория, когато премине и се случи самото кръщение, оттам нататък започват тези длъжности и отговорности на кръстника. Безспорно, онези, които избират някой да им бъде кръстник или кръстница в светото кръщение или за тяхните деца, трябва да се водят именно от факта, че той е не само свидетел и поръчител, че онзи, който се кръщава, ще върви по пътя на Христовата вяра, ще я живее и ще я изповядва, но той се превръща в духовен баща или духовна майка съответно. И това духовно бащенство или майчинство носи своите много важни отговорности и пред Бога, и пред семейството, и пред този, на когото ставаш кръстник или кръстница. Да, кръщението е свършило и оттам нататък започват тези отношения, които преди всичко трябва да бъдат много близки, приятелски. Избора на кръстника е воден именно от тази близост, която да следва след това. И на първо място да търсим кръстника да бъде вярващ човек, да бъде християнин, да познава своята вяра, да може да изповядва не само със слово, но и със своите действия. Кръстника е нужно да бъде добродетелен човек, да бъде добър, да бъде милостив, да има отношение към вярата и предметите на тази вяра. Свети Симеон Солунски казва, че онзи, който става кръстник, е нужно да бъде благочестив и да познава своята вяра, за да може да бъде и в дадени моменти наставник в тази вяра. Т.е. да упражнява наставничеството. Да, родителите имат своята отговорност, но кръстника не е някоя безименна буква. Той
е този, който е нужно да се моли за своя кръщелник. И в личната си молитва, и сутрин и вечер, да му записва имената в литургията, да бъдат споменавани в църковната молитва. Когато влиза в храма, да запалва свещица и отново да изпросва от Бога милост и спасение за своя кръщелник. Освен молитвата, е необходимо кръстника да има, както казах, тези близки и приятелски отношения със своя кръщелник, да му преподава истините на вярата, да съдейства на семейството да го води в храма, от малък да го научи да участва в тайнствата на църквата и особено в светото тайнство причастие. Още по-хубаво е, когато има истинска симфония между кръстника и родителите, и тогава още по-благодатно се отразява на онзи, който израства постепенно, не само физически, но и духовно в Христовата вяра. Кръстникът е човекът, който е водач. А както казва Христос, ако слепец слепеца води, и двамата ще пропаднат. Накъде ще го води онзи, който става кръстник, а не познава своята вяра? Накъде ще го води онзи, който поема тази отговорност, но няма духовна връзка с Бога, не му се моли и за него е само плод на чест и достоинство да стане кръстник в едно кръщение и оттам нататък да забрави своите ангажименти. Да, някои ограничават отношенията между кръстника и кръщелника на битово ниво. Да се съберат на някой празник, да се почерпят, да си подарят някой подарък и така да засвидетелстват внимание. Това са важни човешки отношения. Затова са и празниците да ги празнуваме, но те имат преди всичко духовен смисъл. И всичко това ще бъде суета и напразно, ако няма живата връзка, която да почива на нашата християнска вяра. Кръстника носи велики отговорности. Един ден, заставайки пред Бога, Господ ще го пита какво е сторил за своите кръщелници, за онези, които е въвел в Христовата вяра. Да, не е достатъчно и не е нужно кръстника да чете някакъв морал. Не е нужно кръстника да ръкомаха с пръст. Не е нужно кръстника да следи отдалеч какво е положението, защото това няма никаква полза за отношенията. Топлината и здравостта на едни истински отношения, които почиват върху вярата, тогава може да видим истинските добри плодове. Не формални, не механични отношения, а живи, в които се вижда загрижеността на кръстника към своя кръщелник, в които се вижда любовта на кръстника към своя кръщелник, в които се вижда стремежа на кръстника да помогне и направи всичко възможно тази душа, за която е свидетелствал и поел великата отговорност, да намери своето спасение. Така че всеки един, който бива поканен да стане кръстник в кръщението, е нужно да бъде наясно, че неговите ангажименти не са в рамките на извършване на таинството, а те започват тогава и продължават през целия живот. И означават вяра, отдаденост, грижа, любов, молитва и жив пример, за да може и кръстника, и кръщелника да бъдат спасени. Дай Боже повече хора да разбират смисъла и участието си като кръстници в светото кръщение, за да има полза и за този, който се кръщава, и за онзи, който поема тази грижа. Амин.